Свещите са индустрия за милиарди. Глобалният пазар на свещи е вече над 14 милиарда, а до 2030 година се очаква да достигне 20. Разбира се, причините за това са много и ето само някои от тях. Медитация, ароматерапия, уютен дом, както и станалите напоследък популярни екопродукти или най-популярният от тях соевият восък. Разбира се, социалните медии само могат да допълнят ефекта. Освен всичко останало, все повече хора искат да се научат сами как да правят свещи. И тук идва мястото на работилниците, workshopите, всички тези видеа, които всички ние снимаме, както и на комплектите направи си сам. Свещите вече не са просто продукт, те са емоция, преживяване и дори лайфстайл. Не случайно и пазарът на луксозни свещи расте най-бързо. Изненадващото, поне за мен, е, че расте и онлайн пазарът на свещи. Казвам изненадващо, защото свещите са продукт, който трябва да помиришеш, усетиш, пипнеш със собствените си ръце или поне моето възприятие е такова. Но щом расте пазарът на парфюми, защо пък да не расте и този на ароматните свещи? Разбира се, ръчната изработка допълнително допълва усещането за луксозност и за ексклузивност. Очаква се трендът да продължи поне следващите 10 плюс години. Разбира се, очаква се и пренасищане и ето тук, както при всяка друга индустрия, ще дойде моментът, в който ще се отличат най-добрите сред най-добрите и тези, които могат да оцелеят. Следващото видео планирам да бъде не в бъдещето, а назад в миналото. Хайде да се върнем и да видим кога за първи път са произведени първите свещи, от какво са произведени и как са изглеждали. Ако тези видеа са ви интересни, последвайте ме.